Здравейте! Днес сме на семинара "Системна и родова терапия за рода за здрав живот" с госпожа Аида Марковска. За мен е истинско удоволствие да може с нея да поговорим за всички тези ценности, които крие рода в себе си и за които дълбоко и пространствено днес разви тя темата. Госпожо Марковска, днес пространствено говорихме за рода, за паметта. Според вас безстомността на българката родова памет е или някаква наследственост? Българинът е пословичен със своето внимание към изобилието и той наистина се е грижил да има достатъчно възможности за него и за неговите деца. Част от тази грижа на българина е именно способността. Това е качество, което нашите предци изключително високо са ценяли в своите семейства, в своите деца. Когато са избирали снаха, те са искали тя да е грижовна и спестовна, да не е с широки пръсти, да умее да цени богатството на семейството, да го пази и съхранява, да предава към децата си тази памет и това послание за спестовност. Българката е била грижовна по отношение на домашните неща, които се е грижила, посудата, мебелите, роклите, дрехите, носията си. Била е грижовна по съхранение на накитите, с които се е дарявали свекъра, бащата, защото накитите и тези ценности, които има, това са нейната осигуровка за бъдеще. Когато невестата е изпращана от дома, тя е получавала от родителите си, според техните възможности, различни видове украшения, накити, пендари, жълтички, които са били изключително нейна собственост. Всичко останало, като зестра и чист, са отивали при семейството на мъжа и при свекър, свекърва, девери и изобщо в къщата, в която тя отива. Но този нанис тя е пазила много внимателно с идея, ако не дай си Боже, се случи нещо лошо с семейството, с бащата, с мъжа и тя трябва да има скритички неща, парички, с които да може да осигури бъдещето си, защото овдовяването или липсата на мъжа и бащата в семейството са били върховна беда, не е имало кой да ги осигури. Така че спестовността на българката се изразява в разбирането и грижата за това да има настрани някой друг пендар. Благодаря ви. Днес засегнахте една изключително интересна тема, говорейки действително за тази спестовност и грижа, за отговорността на децата към родителите или родителите към децата. Днес се преплете един изключително интересен въпрос. Какво бихте посъветвали всички тези хора, които ще гледат нашето интервю, и то е определено предназначено за личната отговорност на родителя към себе си за тази спестовност, или децата са длъжни после да го гледат? Какво бихте казали в тази тема? Днес беше много интересна дискусията. Всъщност аз казах, че не е мъдро да товарим децата си с очаквания да бъдем обгрижвани на стари години, защото обгрижването на възрастния дементен човек е доста неприятно задължение. И страхът от това, че ние ще бъдем изоставени като възрастни, ще бъдем отхвърлени от децата си, е наистина значителен в човек. Всеки един не би искал в немощните си години да бъде отхвърлен. И затова нашите предци са имали много ясно разбиране, което ние днес забравихме. За съжаление, към момента ние купуваме жилища и заклеваме децата си, че ще им дадем тези жилища или някакви други ресурси, за да ни гледат на старини. Всъщност това не е разумно, защото чрез гледането на стари хора, нашите деца лишават собствените си деца от възможност за грижа. Разумната постъпка е да се инвестира в собственото си остаряване, така да кажа, в собствените си златни години човек, като наистина намери възможност да съхрани средства за тези години, с които да си купи помощ, да си плати за помощ отвън, социална помощ и друга, и децата му да бъдат покрай него, за да може той да обменя с тях идеи, съвети за утеха, за разговори, но не и за да ги товари с грижа за физическото състояние на възрастния човек. Хубаво е децата да знаят, че родителите имат право да